Православната църква нарича този ден втори ден на Коледа и събира всички вярващи в храма, за да благословят Божията майка. Дойдете да възпеем майката на Спасителя, която и след раждането се оказа девица. Точно това събиране на вярващите на втория ден след раждането на Исус Христос се нарича Събор на Пресвета Богородица. Затова ние всички можем да отдадем почет на всички, които са станали майки, които са бъдещи майки, защото това е техния ден. Отново продължава веселието, трапезите отново са богати, защото постът е приключил на Бъдни вечер и ние отваряме домовете си и сърцата си за всички приятели и гости, които идват на този ден. Ще се подготвим, разбира се, за имениците. Днес имениците са Йосиф, от еврейски Йозеф е Бог да множи. Йоско, Йосиф, защото това е обрушника на Света Богородица и ние отдаваме почет и на него. Казват, че ако на Коледа не вали сняка, времето е меко, зимата ще бъде тежка, студена и много снежна. Вечерта се поставят 12 люспи от лук и във всяка се поставя сол. Казва, че в която люспа солта се е превърнала във вода, този месец ще бъде дъждовен. Защото 12-те люспи подсказват 12-те месеца през годината. Така са гадали на времето, не са имали синоптици и по природата, по държанието на животинките, на птиците, са гадали какво време предстои. Имениците на този ден не трябва да излизат от вкъщи, защото отново посрещат гости.